Мария Цънцурова. Тя има събеседник от партията мандатоносител Продължаваме промяната. Мария. Точно така, Злати. Мой събеседник е Андрей Гюров, председател на най-голямата парламентарна група в Народното събрание. Тази на Продължаваме промяната. Какво знае той и какъв дневен ред ще следва днес Народните събрания при тези извънредни събития? Добро утро! Добро утро! Какво повече знаете извън официалната информация, която всички ние получихме вчера от Министерството на вътрешните работи? Ние също се водим от официалната информация и тази, която получаваме от вас медиите. Това, което знаем, е, че вчера са извършени действия от страна на Министерство на вътрешните работи. Има направен арест и господин Борисов в момента е задържан в МВР. Днес се очаква тук да бъде Бойко Рашков. Какво очаквате да получите като информация, така че да бъде достатъчно убедително не само за вас, а и за опозицията, които наричат тези действия политическа репресия? Днес имаме парламентарен контрол, както знаете вие и зрителите. Към министър Рашков има зададени над 100 въпроса вече, на които той трябва да отговаря. Затова днес сме отделили целия ден на парламентарен контрол, за да могат тези въпроси да намерят своя отговор. В момента не очакваме от господин Рашков да даде детайлна информация относно разследващите действия, които се провеждат в момента. Надяваме се, че ще имаме повече информация към края на деня. Аз съм сигурна, че опозицията ще поиска тук да бъде извикан министър-председателя Кирил Петков. Ще подкрепите ли подобно искане? Както знаете, в момента има много кризи, които се управляват едновременно. Министър-председателя, за разлика от предишните управляващи, е в Народното събрание почти всяка седмица, дава отговор на всички належащи въпроси. Аз съм сигурен, че когато имаме допълнителна информация, актуална и надеждна, той ще даде изявление и ще разясни ситуацията. Как възприемате първата информация, която имаме, разминаването от съобщението на МВР за това, кои са задържаните и реалността? Госпожа Менда Стоянова, доколкото разбирам, и този момент си е вкъщи, а МВР ни казаха нещо различно. Възможно ли е да има пропуски в акцията на МВР от това, което имаме всички като първоначално? Това, което имаме като първоначална информация, има разминаване в версиите, които чуваме от различните страни. На този етап виждаме, че МВР работи и следва стъпките на следствието. Най-вероятно има някакви разминавания, които на този етап не мога да кажа от какво са породени. Както виждате, има съществена разлика между начина, по който МВР оперира в момента и показните акции, които сме виждали в близкото минало, когато ГЕРБ беше на власт. Тук имаме една доста обрана акция с никакви нарушения на презумпцията за невиновност, без показност, без насочени оръжия, неща, които сме виждали в миналото. Господин Гюров, извинявайте, но как ще коментирате кадрите, които всички ние видяхме в дома на бившия министър-председател, потъмно, при положение, че той може да бъде призован, извикан, то охранявано лице, т.е. службите са с него? Именно. Точно защото службите са с него и точно защото, както виждате, последните години наред, ние имаме достатъчно информация в обществото, споделяне и от неправителствените организации, достатъчно информация, която би предизвикала следствие в една нормална обстановка. Точно поради причината, че ГЕРБ беше на власт 12 години и съответно влиянието, което има в различните служби, чадъра, който беше опънат над хора от властта, е предизвикал такива действия, които да спомогнат за това да бъдат извършени всички необходими стъпки, защото вие сама разбирате, както и всички граждани, те имат доста ясна и обективна преценка на ситуацията. Те разбират, че ако се следват нормалните стъпки, евентуално това би нарушило възможността да се съберат доказателства или до укриване на веществени доказателства, на свидетели, на обвиняеми. И предполагам, че за това МВР е предприело тези стъпки, но пак казвам, без тази показност, която сме виждали в предишни управления от самите управляващи на ГЕРБ. Господин Гюров, чухме и Делян Добрев да казва, че на фона на това, което в момента се случва, ще бъдат взети решения за предоставяне на боеприпаси и
военна помощ за Украина. Обсъжда ли се в управляващата коалиция подобен ход, за какъвто имаше индикации в чуждата преса? Както знаете, ние още от началото на войната предприехме действия към това с смяната на министъра на отбраната също, към това да говорим в един глас с нашите европейски партньори и съюзници от НАТО. Така че всички действия, които са необходими за запазване на сигурността на страните от НАТО, за прекратяване на конфликта в Украина, всички мерки, които ще бъдат взети от нас като съюзници, ние ще ги подкрепим. На този етап нямаме информация за допълнителни. Когато имаме такава, ще бъде предоставена на обществото.